Здравейте и добре дошли в канала. Това е вашата седмична прогноза за периода 25-31 май, последната седмица на пролетния месец. Това ще бъде подредба избор. Вече направих общата прогноза седмична, така че можете да я погледнете, ако не сте я видели. Този път реших да използвам три избора вместо повече. Така прецених, все пак направих и обща прогноза, така че няма смисъл отново да използвам Steampunk, колодата Steampunk, така че можете да изберете между три колоди, стандартната Rider-Waite вариант номер 1, вариант номер 2 красивата The Lightseer Starot и вариант номер 3 са вратите, 78 врати, така че надявам се вече да сте направили свой избор и да започваме с тези, които избраха вариант номер 1, Rider-Waite, какво да очакват през седмицата 25-31. Картата на цепене е дяволът. Това ще я допрем. Това е важно послание за вас, дяволът. Сега ще изтегля. Ще карти. Така, дяволът говори за това, че през седмицата вие ще бъдете подвластни на тази енергия. Тук става въпрос за взаимоотношения. Възможно е да се чувствате като в окови, в някакви вериги с човека там, с когото сте, или възможно да изпитвате ревност, някакъв вид обсебване от този човек, да сте погълнати от него и от взаимоотношенията, които имате. Дяволът по принцип е негативната страна на любовта. Там са обсебванията, ревността, лошите чувства, похотта, мнителността. Тази карта е подвластна и на Козирог, и на Плутон, така че тук имаме много плутонова енергия, много наситена енергия, в тъмни окраски, така че тук по-скоро виждам, че ще бъдат на дневен ред тези теми. Просто прекалено много обсебване и вторачване в тези отношения и в този човек тук. Деветка чаша говори за това, че ще се чувствате доволни от ситуацията. Тук имате всички чаши, но човекът е с кръстени ръце. Тук заедно с четворка чаши е възможно хем на външен план да така да показвате задоволство и един егоизъм, но така на вътрешен план да чувствате някакво оттекчение, скука и да не предприемете никакви действия. Тук има как да кажа, едно чувство на егоцентризъм, прекалено вторачване в това какво вие чувствате, какво вие искате. Имаме някакво задоволство от самата ситуация и нежелание да се промени, но пък смъртта, която дава някакъв вид промяна или поне някаква заявка за промяна, за трансформация на тези отношения. Тук коникът идва за да трансформира, за да даде край на едни отношения и те да се трансформират в други или пък да даде тотален край на тези отношения. Но вижте, погледнете смъртът заедно с шестица жезли, вижте как продължава. Така че това е поява и на човек, възможно е от миналото някой да се появи с някакво предложение тук към вас, но вие много-много да не сте
доволни. Просто да не искате този човек или да не сте доволни от неговото предложение. Възможно е да получите някакво извинение, но тук имаме поява на човек. Наистина, вижте смъртта и шестица жезли. Може би е така от отношения, които сте си мислили, че са сложени, че е сложен край, като някакви останки все едно и се преражда, сякаш се появява отново този човек. От пепелта, от нищото. Така просто ми изниква като енергия и като информация. И имаме влюбените, ще комуникирате, ще се срещате. Така, но определено имаме тук тенденция към отношения, любовни отношения. Вижте двете страни на любовта, и дяволът, и любовниците, което индикира, че ще комуникирате, ще се търсите да се свържете с другия човек. Имаме мъжката и женската енергия, така че определено тук става въпрос за отношения и някой ще се появи отново на сцената. Някой ще възкръснат някакви отношения с човек, с когото сте имали връзка. Сега ще стегля една карта от езическото таро, мини тарото. Десетка пентакли, което говори тук. Тук значенията на картите са съвсем различни от стандартните. Тук имаме много. Ето, вижте самата карта тук. Имаме много скъпоценности, много красиви неща. Жената така разглежда шал и имаме тук много накити, така че някои от вас е възможно да получат или да си купят самите те бижу, някакъв скъп женски подарък, но е възможно и някой да ви го подари или да си намерите такова нещо старо, ако разровите кутийките за бижута, ако разровите гардероба си. Ще намерите нещо, което ще бъде много ценно и е възможно да е като семейна реликва, т.е. да ви е било подарено нещо от баба или пък от майка и вие отново да си го разровите. Но съвета ми тук е наистина да потърсите в гардероба или, така, или в кутийките за бижута и ще намерите нещо ценно там. Това е като тук тенденция в тази карта, но смятам, че тези, които избраха вариант номер едно, ще получат някакво предложение или среща, или обаждане от човек, с когото уж ще си мислили, че са приключили отношения, но този човек отново ще се появи и може би ще се съберете отново с този човек. Не знам, ще видим. Надявам се да дадете обратна връзка по картите. Това беше за вариант номер едно. Продължаваме с тези, които избраха вариант номер 2, The Light's Your Tarot. Това ще бъде седмицата 25-31. Отново дявола. Картата нацепена, както и при вариант номер 1. Интересно се получава тук. Дяволът говори за това, че вие ще бъдете в енергията на манипулация, ще бъдете подвластни на контрол на човек, който е много красив и има изключително важно влияние върху вас. Този човек ви манипулира чрез думи или чрез действия. Така че това тук е енергия на обсебване, на красота. Този човек е красив и той с това печели, чрез харизмата и чара си. Така че това ще бъде като акцент през седмицата за вас. Имаме седмица жезли, което говори за това, че ще търсите някакъв баланс и хармония в себе си. Ще се опитате, въпреки цялото напрежение, атаки, които ще са насочени към вас, да намерите хармония в себе си и баланс. Добро време за практикуване на медитация, на някакви практики, духовни практики за издигане. Тук и имаме един кръг, в който жената е в него, така че вие сте насигурно. Въпреки негативното влияние, тук вие сте насигурно, вие имате защита.
Вие сте обградени от защита. И тук с двойка мечове говори за това, че не искате да видите нещата такива, каквито са. Имате лоши съветници. Прогледнете, това е съвет към мен. Имате лоши съветници и не виждате реално ситуацията. Вие страдате, имаме тройка мечове. Вие не се чувствате обичани. Чувствате се, сякаш ви липсва любов. И не виждате реално ситуацията. Раздвоени сте, не знаете на кого да вярвате. Имате лоши съветници, хора, които не ви мислят доброто. Ще има така интриги, може би някакви лоши вести ще получите през седмицата, които така да ви наранят. Но вие имате проблем с сърдечната област, с сърдечната чакра, но пък хубавото е тук, че сте защитени и се чувствате на безопасно място. И пажът на мечовете тук говори, че ще научите нови уроци. Това е опитност. През седмицата вие буквално ще научите нови неща за отношенията си с хората, но някои от вас може и да запишат курсове, но буквално вие научавате нови неща, ще ви просветне за нещо, което ще дойде като информация, било то в интернет или в книги, но тук има и хора, които четат, които се подготвят за изпити, а други просто им просветва за нещо. За тези отношения, които тук са много сложни. Сега ще изтегля и една карта от езическото таро, за тези, които избраха вариант номер 2. Императорът се падна тук, говори за това, че тук се случва причастие по принцип, защото това таро е малко по-различно. Тук имаме причастие, но това е важна фигура с човек с висока длъжност. Така че императорът тук ни говори, че е възможно такъв човек да има влияние върху вас, с много така, възможно и това да бъде и ваш баща, естествено, ваш съпруг или човек, с когото имате някакви отношения, но този човек има много силно влияние върху вас и това е човек, който е с едно специфично отношение към света, защото той е много дисциплиниран и върви в рамки. Той не обича да му се мъти водата, да се изразя по този начин, но това е човек с много, много железен характер, много дисциплиниран. Така че ще бъде важен такъв човек за вас, възможно да е от зодия Овен или Козирог. Зависи, но смятам, че тук ще е сложна седмица за тези, които избраха вариант номер 2. Така, и продължаваме с вариант номер 3, вратите 25 и 31 май. И картата на дъното е двойка жезли. Сега ще извадя. Двойка жезли говори, че през седмицата ще се чувствате претоварени с някакви отговорности, свързани с семейен характер. Тук семейството ще изиграе много важна роля. Възможно някои от вас да имат проблеми с гърба, с гръбначния стълб от прекален товар. По принцип, когато имаме болки в гърба, когато чувстваме тежест, но принципно нямаме някакво заболяване, това говори, че ние сме прекалено отговорни. Това става въпрос от духовна гледна точка, т.е. Когато се претоварим, когато сме свръхамбициозни, когато сме прекалено отговорни и дисциплинирани, всичко това, това струпване на енергия удря гърба, удря гръбначния стълб и много хора с силно влияние на Сатурн в картата си, с силно влияние на Козирог в картата си, имат проблеми с гърба, гръбначни изкривявания, ревматизъм и проблеми с кости и стави. Така че това е прекалена отговорност. И затова тук много добре си индикира тази карта, деветка жезли.
отговорност към семейството. И за това говори и десетка пентакли. Тук вие ще бъдете отговорни към семейството си, ще бъдете ситуирани в семейството си, ще ви занимават семейни въпроси, имущества, наследства, всичко свързано с корена, с семейството. Така че тук има и две дечица, така че някои от вас може би ще се занимават и с децата си. Има някакви пречки обаче, които вие трябва да разрушите с помощта на вашата сила, на вашата амбиция и воля. Не смятам, че ще бъде много лека седмица. Имаме и дама пентакли. Това е жена, която е оградена от... която е много добре финансово осигурена, която е от земната стихия, която има всичко пред себе си, абсолютно всички скъпоценности и пари на света, но това е жена, която е отговорна и е семейно ориентирана, така че смятам, че или това сте вие, или просто е много важна за вас. Може би е майка ви или баба ви, която играе много важна роля при вас. И осмица жезли говори за това, че ще търсите отговори на въпроси, които ще ви интересуват. Ще комуникирате, ще търсите информация, ще се допитвате до ваш приятел или може би ще слушате вашата тази близка, която е може би майка ви или баба ви. Или някоя приятелка, но тя ще ви помага заедно да разнищите и да потърсите всички варианти, които ще се предложат пред вас. Много активна седмица, но и много натоварена седмица за вас. Сега ще изтегля и от езическото таро на карта. Асо чаши, което говори, че ще бъде емоционална и радостна седмица, свързана с чувства, с емоции. Възможно е тук да получите много красива новина, много хубава новина, която да ви развълнува емоционално. Ново начало в емоционалната сфера, радостни моменти. Това е за тези, които избраха вариант номер 3. Благодаря, че изгледахте видеото. Пожелавам ви прекрасна седмица и ще се видим много скоро в следващ клип.